колегите са в стачна готовност и утре е началото на ефективните стачни действия. Въпросът е поставен не веднъж и два пъти пред Министерството. Проведени са няколко срещи с представителите на синдиката. По един от тях въпрос е резонен. Действително, в Външно министерство 20-25 години заплатите са едни от най-низките, което не е оправдано, разбира се. Идеята тук е да се привличат млади, кадърни, способни кадри и за да може да ги привличаме, за нас е необходимо и финансово да ги обезпечаваме. Предполагам, че знаете, че критерите за постъпване в Външно министерство са едни от най-високите за държавни служители. Освен конкурсите са необходими задължителни два езика. Така че надяваме се на едно позитивно решение на поставените от синдиката въпроси, от гледна точка на това, че вече Министерството има проведени няколко срещи в Министерство. Самия министър на външните работи изготвил доклад до служебния премиер с предложение за 30% увеличение на заплатите. С въпроса е запозната и министър Велкова, финансовия министър. Вчера знаете, че госпожа Захарева, като председател на външната комисия, поканила представители на профсъюзи. Те са разговаряли продължително стойно от страна на ръководство. Там е бил и постоянният секретар, който е ръководител на кадровата служба на Министерството. Общо взето на класа на всички да бъде решен този въпрос в една позитивна за служителите на външно министерство посока. Въпросът е доколко финансовата рамка на държавата на този етап позволява определен процент увеличение на заплатите. Но че такова увеличение е необходимо, това е безспорен факт.